градина. Все едно съм попаднала в една вълшебна приказка. А може би наистина е приказка. Приказка за една вълшебница. Искате ли да разберете за коя? Слушайте, облекли са дърветата, листа пожълтели. Веселите птички на юг са отлетели. На небето често облаче наднича. Това сезонно време се нарича. Браво! Благодаря ви, точно така. Днес ще си поговорим и ще потанцуваме за есента. Хайде първо да чуем една песен за есента. Знаете ли песен за есента? Да! Хайде да я чуем. Кой ще ни я изпее? Децата? Заповядайте! Роза! Thank you.
малко, може ли? Нашата страна любима, 4 сезона има. Кои са те? Пролет, лято, есен, зима. Добре, браво! Шарената есен, третата сестра е в гиздави одежди. Цялата сияе, като се усмихне. Слънце над земята, стомената зема, дъждо колината. Силно са магични нейните овчички. Пълни с плодове са, музика и птички. Лекичко пристъпват съдна хубавица, тази златокоса приказна сестрица. Ma
пела принцесу при мен. Аз знам, че знаеш стихче. Може ли да ни го кажеш? Да. Хайде, силно, Златна. Чао. Чао. И у нас е спадълка или купаче. Трябва много да яде зрели плодове. Те на всички са познати, витамините са богати. И ти казваш ли до близки, да ти лапни с ушички. Браво! Със иглите бас.
една много красива катеричка. Ела при мен, Рънтавелки. Прескочи, это спотап, пергавал и жива. Прескочи, это спотап.
вино, а в плодове, зеленчуци. Пълни са зеленчуковите градини с чушки, домати, лук, картофи, зеле. Жарен дъждето листа, тихо посипа земята. Всички разсипли цветя, някак набързо заспаха. Есене беше навън, няма ги в шумните птички. Всеки се готви за сон, търка преспирно очички. Браво, благодаря ви! Специален поздрав за вас ще бъде поздрава от вашата група, група Роза. Кавалер, който също е научил стихче за есента. Това е Панайот от група Роза. Жълто коса, злато листа, есен багря роден край, с мишца лъчиста, слънчо весело сияе, крото го дъждето къпе, блесне фриза красота, родня ни край най-скъпе, че един е на света. Браво, благодаря! Yeah.
важен. Кръвта Боян, нека мама има кръта. Аз едно кръточе само си ги прав. Браво! Я да видим сега от група Маргаритки какво ще ми кажат. Заповядай, Алекс. Къде е Криси? Ела, миличка. Хайде, Алекс, милика до кавалер по средата. Или те двете го казвам? Те са двете. Добре, хайде. Силно. Криси първо. Свети се, Есения. Я търгода духа, есениста, обласите чуха и веднага забаля. Бабинка съпчуха, песничка запя. На колата съпчуха, чичанка мама. Благодаря, Марекс. Я да чуем ти какво ще ми кажеш. Силно. Кап, смел! Дай мали навън! Кап, чук! Ети ми има тук! Браво! Благодаря! И я да видя танцьорите на група Роза. О, чувам! За танц малки гъбки белушки. Ще танцувате ли? Да! Заповядайте! Thank you.
Thank you.
шантьори, благодаря ви. Наистина ме принесохте в ефтината приказка с така мисля. Къде ли Гари? Сега и Гари ще поздрави всички деца от детската градина с нейното стихотворение. Колко много е богата, с чудни плодове земята. Дадо ме е тудо, силен чайлива е на плод обилен. Сливи, готови, големи ябълки и зеленчук са доели. Дадо ни ги за отплата, общата земя богата. Благодаря, Гари. О, виждам, че и тук сте се приготвили да казвате стихчета, нали? Заповядайте при мен. Хайде, Мира, Валери и Мария, заповядайте. Така. Си сухлен сенца с полив и бойски, на всякъде време шаре на всичко. Шарени дървета, шарени байри, шарени полета, пред мен се ширят. Само не разбира как отява е сенца. Боята не разлива, дори капчица една. Браво, благодаря ви, Славори. Заповядайте. А сега ще чуем песента Две тополки. Вятъка принята, пае жена.
и Енджи. Заповядайте и двамата. Хайде, не се стеснявайте. Дай речичка, златна моя. И двамата, а така. Дама и кавалер. И аз сега да чуем какво ще ни кажете вие, Силно. Хубаве есента, на сушата и югата, точни плодове ядем и растем, и растем. Плодовете и любими ставаме у нас си си. Браво, благодаря. Всички си хапвате плодове, нали? И зеленчуци, за това сте толкова здрави и силни. Но, виждам тук сред вас най-големите Кати и Батковци от група Звездица са облечени в народни носители. Добре?
момчета от детска градина Слънце. Вие наистина направихте една вълшебна приказка. Но за мен е вече време да тръгвам. Пожелавам ви да сте много здрави, да танцувате, да играете, да растете здравички и до година, като дойда, да сте още по-пораснали. А сега довиждане! Оставям ви да си поиграете с хубавите мелодии, които имате тук. Довиждане! Госпожо Нанева, току-що завърши вашия прекрасен есенен празник, който посвещавате на половин вековния юбилей на детска градина Слънце. Имате приета богата програма. Моля да споделите важните събития, които предвиждате в тази програма, посветена на 50-годишнината от основаването на детска градина Слънце. Всички традиционни празници, които се празнуват в детска градина Слънце през предходните години, ще бъдат отпразнувани и през тази година. Сега, след като мина и празника за есента, предстои най-очаквания празник за всички деца в очакване на дядо Коледа. В новата календарна година 2019 ще посрещнем Баба Марта, ще посрещнем Пролета, ще спортуваме, ще танцуваме и така, докато дойде време децата да ги изпратим в първи клас и посрещнем Деня на детето 1 юни. Имаме мероприятия, които са свързани основно с честването на 50-годишния юбилей на детска градина Слънце и те ще са в седмицата от 6 до 11 май 2019 година. С педагогическата колегия на детската градина решихме, че ще празнуваме по по-различен, нетрадиционен начин. Децата няма да излизат на голям концерт на сцена, но ще участват заедно с децата на Карлово, всъщност децата от останалите детски градини на община Карлово, в съвместни дейности. Една от които ще бъде спортен празник. Ние ще обявим допълнително точната дата от 6 до 11 май и точното място, разбира се, или стадион Василевски, или централната част на града ни, площад 20 юли. Където заедно всички деца от Карлово под егидата на децата от детска градина Слънце ще спортуват, ще се състезават и ще получават, разбира се, награди, защото всичките в спорта също ще бъдат победители. Следващото мероприятие, което предстои, ще бъде тържествен педагогически съвет, който ще се състои на 10 май в залата на общината, където всички бивши учители, служители на детска градина Слънце ще бъдат поканени, за да можем педагогическата колегия и децата да презентираме нашето детско заведение, връщайки се 50 години назад, през тези 50 години и до днешни дни и тържествен коктейл в тази вечер на 10 май, а на 11 май, това е ден събота, от 10:30 сутринта предстои да изиграем едно българско хоро. Всичко онова, което е свързано с празника на светите братя Кирил и Методий.
На това хоро ще поканим да участват приятели от детските градини в град Карлово и община Карлово, а също така и други по-големи наши приятели, които по един или друг повод са свързани с детската градина, дали по-големи ученици от училище или още по-големи деца, които вече участват в такива танцови състави, така че по този различен, нетрадиционен начин през цялата година децата от детска градина Слънце ще се трудят, ще се обучават, възпитават и в същото време мисля, че ще се наслаждават на едни много приятни емоции и всичко това е в тяхното, в тяхно име, за тяхно добро, за да се чувстват значими, обичани и ценени.